А по отношение на измерателните уреди, това, което отговори отново заместник министър Горанов на миналата среща, е, че взели са предвид тези предложения се обсъждаха или въпроса се повдигна на консултативния съвет по зърното. Аз включително изказах категорично подкрепа за това, че малките цистерни, които превозват гориво на нивата, от базата не бива да имат измервателни уреди, защото първо контрола е на склада на едро, откъдето е закупено горивото, след това е в самата база, която база, разбира се, зарежда по-големи обеми, и ако оттам трябва да се сложи и на подвижната цистерна още нещо, което е вързано към НАП, не знам ако, нали, на тубите, които носят до тракторите, дали на тях няма диск. Подкрепям категорично. Горанов обяви, че са взели предвид тези така възражения и по отношение на подвижните, но пак казвам, че аз не съм го видял. Тя наредбата още не е, между другото, не е факт. Взели се го предвид и в окончателния вариант на наредбата няма да има изискване за подвижните цистерни, които идват от базата до полето.